В интернет действа организирана армия от платени тролове, работещи по сценарии. Зад тях стоят офиси, иерархия, фалшиви профили и автоматизирани ботове. Основната им задача е да създават шум, да предизвикат объркване, отвращение и апатия, да симулират обществено мнение или да го заглушат. В Русия трол-индустрията е институционализирана. В Санкт-Петербург агенцията за интернет изследвания управлява хиляди фалшиви профили. Работят по избори в САЩ, по войната в Украйна, по всеки протест срещу Кремъл. Скриптовете се разпространяват централизирано. Тема на деня, опорни точки, насоки за тона. Ботове усилват съобщенията, коментари се дублират в различни медии. Изглежда като органична дискусия, но съвсем не е. В България моделът е същия, но по-евтин. Няколко офиса, млади хора на компютри, фалшиви профили. Появяват се под всяка ситуация за правосъдна реформа, войната, изборите, еврото, ваксините, пожарите, винаги с една и съща цел – объркване, отвращение, омраза. Намесват се от никъде имена на държави, които нямат нищо общо в ситуацията. Работят по поръчка за партии, държави, бизнес интереси. Не всяко мнение е автентично и не всяка истерия е спонтанна.